Отново бели коси и дължини без блясък. Искам да запазя светлите краища. Какво да направя? Ще нанеса боята само в корена. Какво ми трябва? Лучен сколър, хавлияна кърпа, ръкавици, защитен крем, гребен с опашка, алуминиеви щеркели, малка четка. Направи алергичен тест 8 часа по-рано. Прочети как в листовката. 10 стъпки за една перфектна апликация. Първо, използвай гребена, за да направиш сектори. Второ, нанеси защитен крем на лицето. Трето, сложи ръкавици. Четвърто, приготви сместа. И разклати добре флакона. Пето, нанеси с апликатора по дължина на секторите. Разнеси боята с масаж. Използвай четката за зоната около лицето. Провери дали всички корени са намазани. Шесто, остави боята да престои 25 минути. Седмо, среши боята по дължините. Осмо, изчакай още 10 минути. Девето, масажирай боята с малко вода и изплъкни обилно. Десето, измий шампуана и балсама. Преди, основа 5 с 30% бели коси. След, отцветен корен и лъскави дължини. Лучен сколър, деликатна и лесна за употреба, за един брилянтен и дълготраен резултат. Лучен сколър, деликатна и лесна за употреба.